Продължаваме и с лимонните и без тях за никъде. Всяко лято са много актуални. Това е около врата и тук е така изряза памучна. Много красиво стои, като маслена картина. Една рокля, много лека ефирна от материя Райан, която е също така като тенсала, дишаща материя, от целулоза се произвеждат, така че наистина са много подходящи за лятото и много красив десен с тези линии издължава още повече силуета. Една по-екстравагантна рокля, ние много обичаме такива рокли, в бяло е, без ръкав, с широка през-рамка. Не знам сега на видеото дали ще се види, има много шефчета и стои много екстравагантно, някой път ще я облека да я снимам. Още едни точки. Този път тези точки са малко по-големи. Самата рокля е без размер, доста е свободна. Отзад е изрязан гърба, но е прилично, може с сутиен. Става и за по-голям размер. Това е жълто с кафяви точки, синьо с кафяви точки, бежево с кафяви точки и бяло на сини точки. Още един модел, която е по-свободна и за по-голям размер, в бледо жълто, в такова каки зелено и в тъмно синьо. Още един модел по-интересна рокля, но не чак толкова екстравагантна. По-свободна е като модел с късо ръкавче.